Държавата ще плаща на личните лекари по 10 лева на инжекция ваксина. И още арестуваха санитарка в Стара Загора, източила банковата карта на пациент, починал от коронавирус. Старото правило. Никога не държим картата заедно с пина. Започваме. Дъждове заляха цялата страна, ситуацията е сериозна. Вижте. Три реки преляха и заляха райони в Пернишко, Софийско и Трън. Язовирите се пълнят, има затворени пътища. Водата отнесе джип край Симитли. Дъждовете продължават. Кризисен щаб решава къде, какво да се прави. Ще има ли импичмент на американския президент Доналд Тръмп 10 дни преди края на мандата му? Демократите са решени да успеят и да го свалят от власт предсрочно и вече правят административни стъпки, за да активират 25-та поправка в Конституцията. Проверката защо общински съветници в Сандански са вакцинирани преди да им дойде реда, според националния план, се е забавила, защото директорът на Югозападна болница не е открит на работното му място. Оттам обаче не очакват да бъдат наказани. Алтернативата беше да изхвърлим ваксината. Брутален случай в Казанлъшко. Две момичета отиват на купон, отвличат ги, другират ги и ги насилват в продължение на 2 дни. Полицията търси извършителя. Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосиф. Дъжд заля цялата страна, частично бедствено положение в Перник и Трън. Река Ерма излезе от коритото си, а в Батановци заради наводненията се наложи да евакуират жители. Язовирите се пълнят, кризисен щаб координира действията за защита и помага на пострадалите. Нашите репортери са най-засегнатите места, тежкото време осложни допълнително и пътната обстановка. Проходът Петрохан остана затворен, натежали от сняг дървета падат по пътя между Пампорово и Смолен и блокират движението. Извънредната обстановка наложи извънредни решения. Оперативният щаб за защита от наводнение обмисля евакуация на хора от Нови Искър. Това става ясно след заседание във Вътрешното министерство, приключило преди час. Какво още? Иво Никодимов проследи заседанието на щаба. Добър вечер, Иво. Първо да уточним, има ли в момента бедстващи хора? Добър вечер. Според информацията, която изнесох от оперативния щаб, в момента бедстващи хора няма, но има 4 язовира, които преливат контролирано през преливниците и не застрашават населени места в страната. Това съобщи вътрешния министър Христо Терзийски. Има готовност да, ако се наложи, да се евакуират хора от столичния квартал Нови Искър, където една от реките прелива и е възможно да залее домовете им, но това ще се направи само при повишена опасност. В областите Видин, Враца, Монтана и София област има над 100 населени места, които са без електрозахранване. Засегнати са десетки хиляди абонати на ЧЕС. В западната и югозападната част на столицата има засегната железопътна инфраструктура, от която затруднение в придвижването има за 3 пътнически и 3 бързи влака. Вижте още от участниците в щаба. Най-напрегната е ситуацията в столичната община. Това е община Нови Искър, село Мировяне, река Блато. Дигна много нивото. Наложи се за защита на гражданите да се строят диги. Нещо повече, обмисля се частична евакуация на застрашените къщи. Община Струмяни при един от заводите си застрашава газопровода България Гърция. Прави се всичко възможно да бъде защитен газопровода. Има райони от страната, където има реки, които са на нива над нормалното, но за това имаме организирани постове, където е необходимо се извеждат хора от домовете, за да не се стигне до някаква тежка ситуация. В тият момент около 100 населени места са без електрическа енергия. Това е териториите Видин, Враца, Монтана и София област.
Ами приблизително около 29 000 клиента. Има много обледени електропроводи, скъсани в резултат на това. Това, разбира се, изисква време. Там са на място са екипите, работят. Катник е лисейна, паднала скална маса, перник заливания. Работи се много интензивно. Три пътнически и около три бързи влака в момента са с затруднения, в това число и комуникациите, които са в частта на Нови Искър на Столична община. За придвижването на влаковете се организират алтернативни маршрути и има екипи от полицаи и спасители, които са готови по критичните точки, които са готови да реагират във всеки един момент и да окажат помощ на хората. Благодаря ти, Иво Никодимов. С новини от заседанието на кризисния щаб ще имаме готовност да ви информираме и в късната ни емисия в случай, че се наложи евакуация на хората от Нови Искър. Наводнени пътища и паднали дървета затрудниха движението в страната. От АПИ съобщават, че продължават да разчистват прохода Петрохан, а условията за работа там са изключително тежки. Движението все още е затворено. Четири багера се опитват да пробият блокадата. В късния следобед беше наводнен пътя между Румянцево и Златна Панега и той беше затворен. Залят беше и пътят между Годеч и Драгоман. Близо километър е затворен и участък там. Свлачище пък блокира отсечката между Драгутинци и Цацаровци. За обстановката в Северозападна и в Североизточна България ще ни разкажат нашите репортери по места. Йоана Миланова, Гергана Гайдарова и Нора Бочева. Първо към Йоана, тя е в Перничко. Къде си и какво се случва около теб? Добър вечер. Намирам се в Пернишкото село Ярджиловци, където е обявено бедствено положение. Сега ще ви покажа картина от мястото, където се намирам в момента. Водата е заляла пътни участъци и земеделски земи. Каква е ситуацията тук? Преди около час провериха премиера Борисов и заместник регионалния министър. Бедствено положение е в сила за Черна гора и Батановци. В Батановци са евакуирани около 20 души, които са настанени при свои близки. Сутринта бедствено положение бе обявено и в Трън, където река Ерма излезе от коритото си. Каква бе ситуацията днес и в Трънско, и в Пернишко? Вижте в репортажа, който подготвихме с Алеша Шаламанов. Към 3:30 чух, че реката много силно бучи. Тя вкъщи бучи. Отварям хомната врата, обаче много тъмно. И с фенерче светвам водата на първото стъпало. Няма откъде да излезнеме, излезнаме през прозореца. Симеон и семейството му живеят в Трън, близо до река Ерма. Тази нощ тя излезе от коритото си на няколко места в града. Заля мазета и дворове. Нямаме ги половината от стоката, от кокошките ми я няма половината, около 15 броя. И просто вътре не мога да влезнеш. Сега мазето ми беше пълно с вода, където ми е цялата зимовина. На помощ на Симеон дошла техника от общината. Ерма е заляла и моста, който свързва квартал Мурговица с града. Там водата е спаднала обема си, квартала имаме обходен път, така че не налага спешно пускане на моста. Коритото на Ерма било почиствано редовно, но обилните дъждове и снеготопенето в района повишили нивото на реката. Превантивно спешно изграждат дига. Реките Конска и Струма наводниха улици и къщи в Батановци. Мазетата са пълни, а на мен мазето връща от канализацията и го пълни. При 5 дни валили дъжд, на мен ми отива първият етаж долу. Аз съм го оставил на произвол, на буклук. 15 къщи са наводнени, живеещите в тях са евакуирани. Хората са при близки настанени, общината има готовност с резервни жилища, разговорим с един от хотелите в Перник. Ако се наложи, повече хора да имат къде да бъдат настанени. На инспекция в Батановци дойде и заместник министъра на регионалното развитие Николай Нанков, който каза, че ще иска обяснение от шефа на ВИК Перник, защо контролираното изпускане на язовир Студена е започнало едва вчера, въпреки прогнозите за очаквани обилни валежи. Според мен трябва да подходят по-прагматично и да започнат по-рано изпускането на язовира, но виждаме, че към момента нивата са такива, че да могат да се контролират. Тук сме, за да помогнем, ако трябва, и на общината с необходимата техника, необходимата логистика от страна на държавата.
При вечер в профила си във Фейсбук Нанков излъчи на живо посещението на премиера в село Ярджиловци, което също е в бедствено положение след дъждовете. Борисов разпореди материалните щети да бъдат описани и обеща, че държавата ще ги покрие. Готова! През цялата нощ в населени места в Пернишко ще бъде следено каква е обстановката и при нужда ще бъдат въвеждани допълнителни мерки. Благодаря ти, Йоана. Сега към Петърч. Какво е положението там? Какво е състоянието на язовир Маслово? Гергана Гайдарова е там. Здравей, налага ли се хора да бъдат евакуирани? Здравейте! Към момента хора в община Костинброд, където се намира и село Петърч, не се налага да бъдат евакуирани. Това стана ясно от думите на кмета на общината. Но буквално преди минути в сградата зад мен завърши заседанието на Общинския кризисен щаб, на което беше взето решение да бъде обявено частично бедствено положение в община Костинброд. Още от късния следобед определено бедствено беше положението в село Петърч, където при прелялите две реки край селото наводниха улици, дворове и дори първите етажи на къщите. Част от хората се и оплашиха. Каква беше ситуацията в Петърч малко по-рано днес? Нека да чуем от един от жителите на селото. Нивото се дигна изведнъж страшно. Сутринта нищо нямаше в ръката, вървеш си нормално, изведнъж заля половината село, както виждате. Значи тук, понеже сме на високо, горе-долу сме добре. Ако видите отзад двора, сигурно нивото е над 2 метра. Имаше една бабка, преди малко ходихме да я изнесеме там до широкото, защото не мога да си влезна от къщата. Баба, самотна баба. Всъщност проблема в територията на община Костинброд е предизвикан от силните води в трите язовира на територията на общината. Както разбрахме и от кмета Трайко Младенов, в единия язовир положението е по-сериозно. Нека чуем подробности от него. Единият язовир, и то общинският язовир, който се стопанисва от общината, има определен проблем, който сме го локализирали, се опитваме и отстраняваме в момента. Другите два язовира, които са дадени под концесия, те първа евентуално може да изпускат от тях, тъй че се наблюдават непрекъснато, както и язовирите от съседните на нам общини, които изпускат водата в нашите реки, общи реки. Към момента нямаме информация за пострадали хора или за нужда от евакуация. На територията на Софийска област частично бедствено положение е обявено в общините Своге и Костинброд. Това е от тук. Благодаря. Това е ситуацията в община Костинброд. А заради проблемите с дъждовете, кметът на София Йорданка Фандъкова отмени днешното представяне на бюджета на Столична община за тази година, за да отиде на място в Нови Искър, където разбрахте, че ситуацията е малко по-тежка. Повече от Карина Караниотова. Истински кошмар преживяха тази сутрин хората, които пътувайки с колите си бяха заляти от високите води на придошлата река. Реакцията на аварийното звено обаче беше навременна и пострадали няма. Те са влезли с автомобилите, но при влизане на друг автомобил ги е заляло, изгубили са контрол върху автомобила и са спрели долу. Това нашите екипи предприеха действие по спасяването на един от водачите на автомобил, който го изкарахме през железопътния мост, а автомобила след това с колегите от Столичната пожарна го извадихме на място тук. Екипите изчакват спирането на валежите, за да могат да почистят коритото на прелелия канал и да отводнят залетия път. До тогава автобусни линии 23 и 26 се движат по обходен маршрут. Ситуацията в целия район остава трудна. В Требич са залети цели улици. В Мировяне, дворове и мазета. Подадени са повече от 60 сигнала. Днешните наводнения станаха и причина за отлагането на представянето на бюджета на общината за 2021 година. Няма как в тази ситуация да представим бюджет. Сега е важно да направим всичко възможно. Първо да не допуснем сериозни наводнявания на населените места в район Нови Искър. Случва ли се да прелее тази? Не, до сега не толкова много. Сега притеснявате ли се? Ами ако излезам тук, това не знам. Освен аварийното звено към Столичната община, в борбата с водата се включиха и от пожарната и напоителни системи. Само за няколко часа екипите успяха да свалят нивото на река Блато с над 20 см.
Наложи се да изпуснем реката и да прокопаем дигата в този участък, за да можем да отпушим напрежението в реката, съответно да отклоним към земеделските сами. Проблеми, но не заради дъжда, заради мокър сняг, все още има и край Бистрица. Заради паднали клони през целия ден автобусните линии 70 и 69 се движат до Железница, а не както обикновено до село Плано. Видяхме картината в Западна България. Да отидем сега и във Варна. Там дъждът не беше пороен. Но шахтите не можаха да поемат водата. И на места се образуваха огромни локви. Каква е ситуацията, ще ни разкаже репортерът ни Нора Бочева. Какъв е проблемът, Нора? Непочистени шахти ли предизвикаха неудобствата в града? Добър вечер! Добър вечер! Във Варна и в този час продължава да вали дъжд, но не е силно. Към момента няма наводнени улици и булеварди. В критичните участъци, където тази сутрин се образуваха огромни локви, водата вече се е оттекла. Движението обаче тази сутрин беше затруднено на места, а колите едва успяваха да преминат през образувалите се езера. Това се случва при всеки по-продължителен дъжд. Канализацията не успява да поеме водата заради наносите. По данни на община Варна, всички шахти в града са почистени през есента. Още за картината от дъждовна Варна показваме в следващия репортаж. Дъждът се усили през нощта и сутринта много възлови и натоварени улици бяха наводнени. 30 години тук винаги се наводнява. Даже и коли са оставали тук, са събличали хората и са бутали колите си. Колко пъти го правяха, не можаха да го доправят. Тук така се наводнява. Винаги е така. На водачите на автомобили им се налагаше да навлизат в насрещното движение, за да заобиколят локвите. Образуваха се сериозни задръствания. Това трябва да стане с възможно най-ниска скорост, за да не засмучи вода самия двигател. Ако това нещо се случи, това е пагубно за самия двигател. От общината припомнят, че през есента всички шахти за дъждовна вода са били почистени, но затлачването при по-силен валеж е заради наносите. До обяд аварийни екипи са отводнили две избени помещения и залят тротуар. На входа на морската градина пък падна близо 70 годишен чинар и скъса водопровод, а експертите тепърва ще установяват причините. Дали ВК аварията от магистралния водопровод е подкопала корените, което е причина за падане на дървото, или дървото е паднало и изтръгнало ВК водопровода, това нещо няма как да го установя. До обед над Варна са се изсипали 31 литра на квадратен метър, което е половината количество от нормата за месеца. Река Градевска отнесе джип край Симитли. Шофьорът се размина само с оплаха, но загуби колата си. Решил да опита да пресече реката, която била дълбока около метър. Не преценил, че вълните са големи и е опасно. В момента, в който влязал обаче, колата му била понесена от водите. Наблизо има дървен пешеходен мост, джипът се закачил на него и така шофьорът успял да излезе. После водата отнесла и дървения мост и джипът продължил да се търкаля надолу. Колата все още не е извадена от реката. А вече втори ден проходът Петрохан е затворен. По пътя към него има много паднали дървета и клони заради мокрия сняг. Почистването им продължава и в момента. Зоя Велинова за обстановката там. Снежната покривка на прохода Петрохан е около 20 см, но проблемите идват от мокрия сняг и обледяването след падането на температурите. Аварийни екипи на пътноподдържащи фирми и на пожарна безопасност и защита на населението работят усилено за разчистването на падналите и пречупени дървета и клони на пътя към прохода. Помагат им 4 багера и 2 товарача, като се работи при изключително тежки условия. На 20 км от Петрохан екипи на полицията не допускат никого, включително и медии. Точно така напускам автомобил, докато не се почисти. Ще се наложи да поизчакате малко, докато се отстранят дърветата. Отклониха ви, как го приемат? Положително. Щом е за безопасност, разбира се. Даже е за добро? Абсолютно. И ви любезни хора. До възстановяване на движението през Петрохан, шофьорите могат да използват като алтернативни маршрути път Е79 Монтана-Мездра и оттам през Искърското дефиле или по автомагистрала Хемус до София и обратно.
През целия ден пътищата в Северозападна България останаха мокри заради валежите от дъжд и сняг, които се редуваха. Алтернативният път от Северозапада за София е в ремонт и автомобилите бяха отклонявани през Витиня, което допълнително усложни пътната обстановка и трафика. От АПИ съобщиха, че заради мокрия сняг няма други затворени проходи в страната, освен Петрохан. Нашата проверка показа изключително засилен трафик по ремонтирания на скоро път Ботевград-Мездра през Люти дол с много товарни автомобили. Проливният дъжд и силният вятър създадоха проблеми в Смолен и региона. Паднали дървета затиснаха 5 автомобила в Пампорово. За щастие жертви няма. На 6 сигнала са се отзовали екипите на пожарната. Навсякъде дърветата вече са отстранени. Инцидентът в Пампорово е станал около 4 часа сутринта. Първо е паднало едно дърво. Димитър Стефанов, който е на почивка в курорта, чул силен шум. Дървох и изкарах моите кола. Поне нямаше поражение, беше точно тук така. Клони само отгоре имаше. След това още 2 високи бора се стоварват върху паркираните автомобили. Имаше тук от пожарната, режих и добре, че избягаха на време. Дървото трета като падна. За щастие жертви няма. На подадените сигнали за паднали дървета, освен от пожарната, реагираха и горските. Снощи имаше много силен вятър и мократа почва, земята, където е почвата мокра и падат дърветата. Сериозни ли са щетите по автомобили? Еми, мисля, че са сериозни. Всякът ги открият от клоните, ще видим колко това е сериозността. Заради лошите метеорологични условия, ски зоната в Пампорово беше затворена вече втори ден. Кога валежите ще спрат? Ето това е въпросът. Павлета Терзийска в студиото вече с прогнозата. Добър вечер. Добър вечер. И в момента в почти цялата страна продължава да вали. Вече навсякъде дъжд, дори в планините, с изключение на най-високите върхове. Оправдават се предупрежденията за значителни количества днес в южните и югоизточните райони от страната. Само за последните 9 часа в Елхово и Рожен паднаха повече от 20 литра на квадратен метър дъжд. И в Пампорово, както разбрахте и преди малко, спряха съоръженията за любителите на белите спортове. Около 40 литра на квадратен метър са валежите в Дунавската равнина за денонощие, което е повече от половината месечна норма за януари. Дъждът топи и снежната покривка. След 22 см във Видин тази сутрин вече е около 19 см и продължава да намалява. Какво предстои? През нощта на много места ще продължи да вали в западните и централните части на Дунавската равнина предимно сняг, а в останалите райони дъжд. Отново по-значителни по количество ще бъдат валежите в югоизточните райони. С понижението на температурите до сутринта в областите София, Перник, Габрово, Ловеч, Плевен, Враца, Монтана и Видин, както и в град София, ще се създадат условия за заледявания и поледици. Утре валежите ще отслабват и в близките дни толкова значителни количества не се очакват, но предстои много съществено и трайно застудяване. Подробностите в прогнозата веднага след новините. Благодарим ти много. Към брутален криминален случай. Полицията търси похитителя на 2 непълнолетни момичета от Казанлъшко. Девойките отишли на рожден ден. Един от гостите ги дрогирал. След това ги завел в къща в село Енина. Опоява ги и многократно ги изнасилва в продължение на 2 дни. Преди да ги пусне, ги заплашил с нож и убийство, ако разкажат на някого или го издадат. От окръжната прокуратура в Стара Загора потвърдиха за престъплението, но отказаха повече подробности. С мотива, че тече разследване. Остава в ареста мъжът, който бе обвинен за смъртта на 8-годишното момченце в Мездра. Това постанови днес районния съд в града. Мотивите са, че бащата може да се укрие или да извърши друго престъпление. Обвинението срещу 38-годишният мъж е за причиняване на смърт по непредпазливост вследствие на неправилно съхранение на огнестрелно оръжие и боеприпаси в дома му. А в отговор на искането на дядото на убитото дете, днес той беше приет от главния прокурор Иван Гешев. На срещата Гешев увери, че се извършва детайлно разследване по случая, за да бъде изяснена обективната истина. Досъдебното производство за смъртта на детето е взето на специален надзор в окръжна прокуратура Враца и Софийската апелативна прокуратура.
Изпълнителна агенция Медицински надзор започна проверка на казуса с вакцинираните общински съветници в Сандански. Очаква се до дни да стане ясно, ще има ли наказани, след като беше нарушен националния план за вакциниране. Станислава Христова следи случая. Какво е развитието? Да видим. Добър вечер. Общинските съветници, които са вакцинирани, не са били привилегировани. Не е било планирано предварително те да прередят хората, които в момента имат право на вакцинация. В последния момент обаче, в съботния ден, много от хората, които са били заявили желание да се вакцинират, са се отказали и така част от дозите са достигнали до общинските съветници. Това каза днес управителя на болница Югозападна доктор Илия Тонев. Той беше категоричен, че в момента няма медици, както и хора от първа линия, които да са заявили желание да се вакцинират и да не са получили нужната имунизация. Расте обаче броя на медиците, които в момента предпочитат да се въздържат от вакцинация, каза още доктор Тонев, а ето и подробности за случая, както и за разследването, което ще проведат от медицински надзор. Малко след 15 часа днес инспектори от медицински надзор влязоха в Югозападна болница. Казаха, че проверката им ще продължи до изясняване на всички обстоятелства, довели до вакцинацията на общинските съветници. Ще проверяваме твърденията, изнесени в средствата за масова информация, фактическите обстоятелства около тях, всичко, което касае организацията, действията, изпълнението на нормативните разпоредби и така нататък. От болницата, където са поставили ваксините на общинските съветници, не очакват да бъдат санкционирани. Останаха няколко дози неизползвана ваксина поради отказ на поредната група, подлежащи на имунизация и дали съгласие да дойдат и да се ваксинират. Беше осъществена връзка и с общинските съветници и няколко се отзоваха и използвахме всички дози, които ни бяха предоставени. Ако се установи, че общински съветници са използвали служебното си положение за да се вакцинират, те трябва да бъдат наказани. Това каза вицепремиерът и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов, от чиято партия е един от имунизираните съветници. Проверката ще покаже дали някой използва служебното си положение, за да се вакцинира. А че редът е нарушен, е видно, че е нарушен. Въпросът е защо е нарушен редът. Тези хора ли са се вреждали по някакъв начин, дали да прередат другите, или се е случило нещо друго. Според здравни експерти, липсата на достатъчно информация е сериозен проблем при вакцинацията. Как остават ваксини? Това означава, че някой не е попълнил правилно списъка, някой не е регистрирал правилно и отговорност за това нещо носят регионалните здравни инспекции. От здравната инспекция в Благоевград отказват коментар по темата до приключване на проверката, назначена от Министерство на здравеопазването. Да, сега остава да разберем дали и кога общинските съветници могат да получат и втората доза. Към другите теми. Санитарка от инфекциозното COVID-отделение на Старозагорската болница беше арестувана, защото източи дебитната карта на пациент на отделението. Мъжът е постъпил в отделението на 15 декември. В себе си той носил своята и на съпругата си дебитни карти, на гърба на които били залепени пин-кодовете им. Преди 6 дни мъжът починал, а съпругата му установила, че от сметките им липсват средства. Те били изтеглени в периода 30 декември, 4 януари. Само от едната липсват над 3200 лева. Освен ареста, санитарката е уволнена дисциплинарно. Държавата ще заплаща по 10 лева за поставяне на ваксина. Парите ще се изплащат на личните лекари, работещите в диагностично-консултативните центрове и лечебните заведения, лекарите в мобилните центрове, медиците в регионалните здравни инспекции. Сега към изводите от проучване на Галъп на тема коронавирусът у нас. Според събраните данни, обществената тревога за коронавируса е овладяна, но има колебание за ваксините. Попитани са 800 души в цялата страна по телефона в дните между 6 и 8 януари. 30 на 100 от запитаните са твърдо решени да се вакцинират, 23% още не са решили, а 46% не възнамеряват да се вакцинират. Според проучването, колебанието идва от несигурността дали са безопасни ваксините. А що се отнася до мерките в борбата с вируса, то повечето хора ги одобряват. Близо 60 на 100 намират, че удължените мерки са свършили работа. На обратното мнение са 39%. Цялото изследване можете да намерите на сайта ни newsbnt.bg.
От днес Германия изисква отрицателен PCR-тест за влизащите от няколко държави, сред тях и България. Пристигащите в Германия все така трябва да спазват 10-дневна карантина. Междувременно натискът на пандемията не отслабва и надеждите са в бързото имунизиране. А компанията BioNTech обяви, че увеличава плана за доставки на разработената съвместно с Pfizer ваксина. Вижте. До края на годината ще се осигурят не 1 милиард и 300 милиона, а 2 милиарда дози от ваксината на Pfizer и BioNTech, съобщи германската компания. От един флакон вече се извличат не 5, а 6 дози. Разчита се и на нов завод за производство в Германия и още 3 в Съединените щати. Около 2 милиона британци вече са получили първата доза ваксина срещу коронавируса. Днес пред нови 7 центъра за вакциниране се извиха опашки, но при 30 000 души в болница, недостиг на кислород и над 3 милиона заразени. Най-лошото тепърва предстои, посочват властите и призовават за отговорно поведение. Вируса се предава чрез огромния брой решения на отделни хора да осъществяват ненужни контакти. Важно е всеки при всяко общуване в идните седмици да помисли, трябва ли да направя това. Американски учени предупреждават, че при новия щам на коронавируса, който беше открит на острова, PCR-тест може да даде фалшив отрицателен резултат. Днес гимназисти от няколко области в Италия протестираха заради поредното отлагане на връщането им в училище. Загубихме цяла година с дистанционното обучение. Омръзнани да се отказваме от правото на образование, защото властите не вземат нужните мерки. В Русия вече над 1 милион и половина души са имунизирани с ваксината Спутник 5. Руснаците не се притесняват особено, показва репортаж на Reuters. Аз ходя на работа и на гости. Излизам. Животът ми не е свършил. Вярвам, че скоро ще се вакцинирам и това ще приключи. Междувременно стана ясно, че експерти на Световната здравна организация ще пристигнат в Китай на 14 януари, за да разследват причините за появата на новия коронавирус. Те ще работят заедно с китайски учени, съобщиха от Пекин. Българи в чужбина поискаха да могат да гласуват по пощата. Това стана по време на разговор с президента. В рамките на консултациите за предстоящите парламентарни избори, държавният глава Румен Радев и вицепрезидентът Илияна Йотова проведоха видеоконферентна връзка с представители на български организации зад граница. В дискусиите се включиха наши сънародници от 8 държави. Българите във Великобритания и в Турция настояват да отпадне ограничението да се разкриват само до 35 секции за страните извън Европейския съюз. Вера Александрова беше на дискусията. Президентът и вицепрезидентът са единодушни, че всички институции трябва да работят заедно, за да се осигури активно участие в изборите на българите зад граница. Цялата огромна българска общност, пръсната по целия свят, да чувства, че има родина, да чувства, че има държава. И тази държава се грижи и прави всичко възможно вие да бъдете приобщени към родината си. Всички участници отчетоха, че не е ясно как ще продължи пандемията и какви ограничителни мерки ще се налагат. Затова повечето от тях смятат, че гласуването по пощата ще осигури правото на вод, без да се поемат рискове за здравето. Всеки гражданин на Виена получава една ето такава бланка, която е за активна регистрация. С нея той може да поиска своята бюлетина, да я получи вкъщи и след което да я изпрати по пощата или в деня на изборите, или може да е по-голямо, да я занесе в посолство. Отново беше повдигнат въпроса за електронното гласуване. Ако има електронно гласуване, от разговорите, които водим с нашите читатели, приятели и така нататък българи, мисля, че активността ще се увеличи два пъти. Чуха се обаче и опасение, че гласуването по пощата и електронния вод крият опасности от манипулации. Ограниченият брой секции за страните извън Европейския съюз е сериозен проблем. Недоволстват българите от Великобритания и Турция. В Турция секциите бяха намалени на едва 35 броя. Една секция на 10 000 избиратели. Предложението ни е техният брой да се увеличи на минимум 135 броя. Според президента, кризата сега може да помогне да се вземе решение за дълго отлагани проблеми. Аз се надявам, че институциите в България ще подходят отговорно, така че да дадат възможност на нашите сънародници да гласуват дистанционно. Сега е момента в криза, наистина, да покажем отговорност и експедитивност и че можем да мислим държавнически да решаваме тези въпроси. По време на дискусията беше поставен и въпросът да се удължи срока на личните документи, защото сега трудно могат да бъдат подменени, както и да се създаде многомандатен избирателен район чужбина.
СДС, които не бяха поканени на консултациите при президента за предстоящите парламентарни избори, излязоха с позиция. Заявяват, че Румен Радев е поканил, цитирам, партии и движения, създадени в последните години или месеци, повечето от тях проруски, свързани с протестите срещу настоящото управление. Но е предпочел да забрави проевропейски партии с дългогодишна история. От СДС заявяват още, че президентската институция в момента е употребявана за димна завеса и евтин фарс. Подчертават, че по конституция тази институция олицетворява единството на нацията, а не лични партийни политически изгоди. Вицепремиерът Красимир Каракачанов подкрепи идеята на коалиционния си партньор ГЕРБ да подготви законопроект, с който да се даде възможност и на карантинираните да упражняват правото си на глас чрез подвижни урни. Каракачанов оцени предложението като логично, защото и в момента има подвижни секции за хората с увреждания. Отбеляза обаче и разликата, защото карантинираните сега са с хиляди. Очаква в комисии депутатите да изчистят всички технически въпроси. Как всеки един от тези карантинизирани ще бъде обгрижен? Как ще бъде гарантирана сигурността на членовете на тази секционна, на тези подвижни секции, които ще ги обикаля? Защото това не може да е една секция, която да обикаля. Това трябва да са няколко стотин такива секции, защото това е просто за хиляди хора в различни населени места. А в Съединените щати започнах опити за предсрочно отстраняване на президента Тръмп от поста му, въпреки че до края на мандата му остават по-малко от 10 дни. И първи стъпки направиха демократите в камерата на представителите. Те внесоха обвинителния акт за импичмент на президента. Обвинението към него е подстрекателство към метеж. Въпреки малкото време, американските демократи са решени да задействат процедура за отстраняването на Доналд Тръмп. Резолюцията за импичмент може да бъде гласувана още в сряда. Преди това, утре в камерата на представителите ще гласува специална резолюция, която призовава вицепрезидента Майк Пенс да приложи 25-та конституционна поправка и да отстрани Доналд Тръмп. Републиканците я отхвърлиха. Според демократите, президентът е виновен за подстрекателство на свои привърженици към метеж. Той трябва да си плати за това, заяви лидерката им в камерата на представителите. Харесвам 25-та поправка, защото тя ще ни отърве от него. В Конгреса има силна подкрепа за импичмент на президента за втори път. Демократите имат мнозинство и в двете камери. Вицепрезидентът ще разполага с 24 часа, за да се задейства. Ако откаже, камерата на представителите ще започне процедура по импичмент. Текстът на резолюцията съдържа само едно обвинение – подстрекателство към метеж. Първата дама Мелания Тръмп излезе с изявление, с което осъди атаката срещу Капитолия и проявеното насилие. Бившият губернатор на Калифорния Арнолд Шварценегер също критикува штурма на Капитолия, но и президента. Президента Тръмп е един провален лидер. Той ще остане в историята като най-лошия президент. Хубавото е, че скоро той ще бъде неуместен като устаряло съобщение в Твитър. Лидерите на демократите в Конгреса Нанси Пелоси и Чък Шумър са опитали да обсъдят въпроса с вицепрезидента, но Майк Пенс е отказал телефонния разговор. Той ще присъства на церемонията на 20 януари, но за сега няма признаци, че е съгласен на предсрочно отстраняване на Тръмп. Ако не се действа спешно за защита на природата, планетата е изправена пред нова ера от пандемия, като тази от COVID-19. Предупреждението идва от председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен на Световен форум за биоразнообразието. Френският президент Емануел Макрон коментира, че 1 милион биологични видове са застрашени от изчезване. Според него, досегашните усилия за опазване и възстановяване на природата в световен мащаб са се провалили зрелищно. Форумът, организиран от Франция, ООН и Световната банка. В него взеха участие около 30 държавни лидери, сред които германският канцлер Ангела Меркел, британският премиер Борис Джонсон, който беше заедно с престолонаследника принц Чарлз, представители на евроинституциите. Вицепремиерът Екатерина Захариева прие специалния пратеник на правителството на Република Северна Македония Владо Бучковски, който е на работно посещение у нас. По време на срещата бяха обменени идеи за продължаване на процеса по възстановяване на доверието между двете държави. Беше направен преглед на изпълнението на ангажименти, по които страната ни констатира забавяне. А по-рано днес вицепремиерът Красимир Каракачанов заяви, че в Република Северна Македония разчитат на ново правителство в България, нова администрация в Съединените щати и подкрепа от следващото словенско председателство.
И още от света, в Яванско море, водолази претърсват района, където бяха локализирани черните кутии на индонезийския самолет, който катастрофира в събота 62 души на борта. Записите от кутиите ще помогнат да се разбере какво е станало с самолета, който изчезна от радарите минути след излитането от Джакарта. Според източници от разследването, той вероятно се е разбил във водата, защото ако се беше разпаднал във въздуха, отломките щяха да се разпръснат и в по-голям периметър. От морето се вади човешки останки, вещи и части от машината. До момента е идентифициран само един от загиналите, който е бил стюард на полета. Мадрид се опитва да се върне към нормалния ритъм след невижданата от 50 години насам снежна буря в страната. Повечето полети вече са възобновени, движат се и влаковете. Какви амплитуди предложи януари в различните части от Европа, вижте. Училищата и някои магазини в Мадрид са затворени, на места не достигат пресни продукти, но по-голямата част от движението е възстановено след снежната буря Филомена. Бедствието предизвика гражданска солидарност. Доброволци с мощни коли превозват пациенти и медицински работници до болници. Инициативата започна през уикенда и се разпространява чрез интернет. Армията трябва да ни помага, не вие. Както и да е, всички заедно. Винаги има добри хора. Военните помагат за изваждането на блокирани автомобили. Все още има затворени пътища. Студеното време с температури до минус 10 градуса в Испания ще продължи до четвъртък. В Сърбия се борят с наводнения в няколко села в южната част на страната. Кадрите са от села в районите на Пирот и Лесковац. В Долевац и Бойник е обявено извънредно положение. В ход е евакуация на хора от най-застрашените места. Топъл фронт от Африка покачи температурите в Гърция. Хората се стекоха по плажове и паркове. В Атина беше измерена температура от 23 градуса. На остров Крит малко над 28 градуса. Подобна аномалия през януари е била наблюдавана два пъти за последните 50 години. През 1987 и през 2010. Обичайната температура в Гърция по това време е 15 градуса. Тази година ще бъдат отбелязани 200 години от рождението на големия ни революционер, възрожденец, публицист и историк Георги Стойков Раковски. Организацията е мащабна. В нея се включват Министерството на отбраната, Министерството на културата и Военната академия, която вече 75 години носи името на Раковски. Ще се включат и различни български градове, свързани с биографията и личността на революционера. Георги Стойков Раковски е роден на 14 април 1821 година в Котел. Идеолог е на национално-освободителното ни движение и негов ръководител през първите 10 години. Създател е на първообраза на нашата армия, първата българска легия, вдъхновител е на четническото движение. Идеята, огласена днес, е годишнината на великия българин да се отбележи не само на 14 април, а през цялата 2021. Ако не беше Раковски, нямаше да има и Левски. Защото Левски, именно в участието си в легията Белград, именно с контактите си покрай Раковски, освоява онези негови идеи, доста напредничеви за тогавашната революционна практика, не само в България, и започва да изгражда онази модерна революционна организация сред народа. За годишнината е създаден инициативен комитет начало с началника на военната академия генерал Груди Ангелов. Патрони са двете министерства – на отбраната и на културата. В тези смутни години на различни прочити и на различни герои, отиващи напред или изоставащи назад в моралните ни класации, няма българин или българче, което да не знае кой е Георги Раковски. Честванията включват освен столицата и знакови градове, свързани с Георги Раковски – Котел, Велико Търново, Карлово, Пловдив, Сливен, Раковски, Панагюрище. Кметовете им се включиха днес в представенето на програмата онлайн. Ще бъде създаден филм за Раковски от режисьора Борис Радев. Ще се открие паметник в Карлово. Чу се и призив от професор Кирил Топалов 14 април, денят на рождението на Раковски, да бъде обявен за официален български празник. И преди да се разделим, напомням, че тази вечер е първото за годината издание на История БГ. А в него очаквайте дискусия за защитниците на небето над България и легендарния Димитър Списаревски. Водещ на предаването е Георги Ангелов. Започва след минути.
От днес се възстановява и обичайната програмна схема на БНТ, в която всяка делнична вечер след публицистиката ви очаква епизод от хитовите сериали, които сме ви подготвили. Тази вечер, точно в 22 часа, започва вторият сезон на историческата сага Годунов в продължението. Така се разделяме, още много новини обаче ви очакват на нашия сайт. Приятна вечер!